ние го играхме, никой не се прави. Така. Сега. Моля. Как се казвате? Всеки да си каже името. Ева. Дева. Габриела. Анита. Бети. Така, сега. Първата буква. Най-близката. Анита. Значи Ани, трябва да отидеш на първия стол. Без да падаш. Аз. Всеки се мести с стол страни. Ти отиваш на нейния стол, ти отиваш на нейния стол, ти отиваш на нейния стол. Трябва да има да насолват. Не трябва да падате долу. Целта да не падат. Да, някак се дам друг стол. Този щупен няма проблеми. Много ще ми е интересно, което е знаеш комбинацията. Абе, не мога да ги Габи, трябва да отидеш там. Ето защо и в топта ден ще остава. Да, Не знам. Вашите ли се, няма проблем. Няма да ходиш така, че там ще да държа. Който там ще говорява две желания. На кой? На мен. Масаж на злако. Трябва да се подредите по азбучен ред. Следващия. След това Б нямаме. Г. Габриела, Б отиваш е тук. Защото преди са водата ми. Добре, минаваме. Абе,